Aproveita o YouTube, faça um Nixon Place e neste prêmio unboxing na tosse de telefone Huawei Accent Y333 e na chi cutiota. Cutiota tu como na angliski, само да фокусираме. Има на английски. Телефона е донесен от Англия. Отстрани на кутията. Има тук това за къде е произведен, къде са Huawei. Има Android Technology. Тук от тази страна в кутията има имей и прости. Тук има модели. Huawei, нали? А какъв модел е? Пише, че е черен цвят. Тук има някаква лепенка, къде ми го донеска. Също телефона, купен от Англия, ми е донесен тук. Huawei, да преминем към самия телефон. Като отворим кутията, отгоре идва телефона. Това е телефона. После ще преминем към него. Аз съм го ползвал телефона 2-3 дни и за да опитам как е, нали, дали спира да направя unboxing. Значи това са слушалките. Ако днеска ги пробвах, пътувах до село и много хубаво свират. Имат готин бас. Това е зарядното. Нормално USB, мини USB кабелче. Достатъчно дълго, нали? И това е стандартно UK зарядно. UK зарядно. Така, да преминем към телефона. Това е телефона. Сега ще му направим бутване. Само един момент. Бутва се малко бавно. И това е телефона. Забелязва, че няма никакъв лак. Няма никакъв лак. Инсталирал съм тези две игри. И те върват перфектно. Значи това беше анбоксингът на този телефон. А само така, че отпред има капацитивни бутони Home, Back и настройки. Отгоре има Huawei Marco, страни от ляво имаме Volume Rocker-а. Отгоре имаме копчето за включване и изключване, за включване и отключване на апарата. 3,5 мм жак. А от дясно имаме Micro USB слота. Долу нямаме нищо. Е тук отпред се пада микрофона. Ето. Телефонът върви под версия на Android 4.2.2 Jelly Bean. В момента плачех, е 22 градуса. И да, значи това беше ревюто на този телефон. И очаквайте гейминг ревю скоро. Чао!